Белият лист е мястото, където се раждат шедьоврите на човешкото въображение, мисъл и познание. А раждането е магия. Тази магия на първо докосване до живота е в основата на традиционния български обичай бабуване, или познат ни още като бабин ден. И вече родило се момечето, сестричката ми. И вече баба вика, елате сега, елате. Влезете се това и влизаме. И гледаме онова момече, църно. То е било напълно с успете. Това не е било като сега, като се роди да го измия, да го избръша, ами наполага бега, за да се стегне кожата. За дезинфекция. И само го гледа тази събърска. Онова църно се сепнеш. Да се сепнеш, като го видиш. Ние сме били деца и не знам. Влизам си в подаята и я го гледам на леглото и аз съм по парта преди това. Гледам го на леглото, що вика тя, нарасено стои пред него, манейко. И аз се чудам. Мамо вика, това го е донесла младеновата баба. В обичая участват възрастни жени, зрели, да го кажем. Също майки, които са родили минаващата година и дечица, които имат дечица не повече от 3 годишни, мисля, че. Да, и на обичая се надпреварват кой ще полее първи на бабата, като носят един кълъп сапун, кърпа и мисля, че и за почерпка. В различните райони вероятно има някакви различия. Добре, като цяло достигаме до извода, че този обичай е свързан с новия живот, с новороденото. Да полееме на бабата с пилинска бистра вода, що бабата е бабувала на моята мила рожба. Сполайте, мила невесто, за дар, за поливане, да дочакам с вас заедно, да главиме, да жениме. И на другия ден вече, като се съвземе родилката, иде при тази баба, която е издържала детето, носи им кърпа, сапун и вода да им полее да се измие. И бабин ден е било това, дида, да потача бабата,
която е изродила, кейто кажа баба Пенка, да им полея сапунче, кръпа и там, че бабата че погости нещо. Това е било тук бабин ден. И се викаше, родило се е дете, или па родило се е момече. Не се викаше, детето е значи мъжко, а па момечето е момече. Така се викаше. За да стигнем до изводите какво се случва тук и за този обичай, ние трябва да търсим назад в историята. Първо, знаем, че това е древно селище. Обикновено в повечето случаи един обичай не се знае кога възниква. Той възниква историята му някъде назад в годините и като питате някой по-възрастен, той ще ви каже то от как свят светува този обичай тук или от много години никой не помни от кога. И е така. Дали така изглежда обичая преди 300 години, никой със сигурност не може да каже, защото нито го има записано детайл по детайл, нито го има като видеоматериал. Вероятно имаме и малко по-развито общество. Имаме ли по-развито общество, съответно това рефлектира веднага върху облеклото. Тук ще видите облеклото е изключително интересно. Та намираме се в разложката котловина. Нали така? Основата е това с основата. Сега слагаме и сега с свалката. Натискаш десния крак. Силно натискаш. И тук се отваря устата. И сега взимаш тук совалката. Пробвай сега така да я сложиш тук. И просто да я бутнеш силно и само че там трябваше да я хванеш. Така, я удариш с бърдото. Така, Айде другите на още два страна. И повече желаеш да се научи. Да. Мястото, където може едно момче да си избере момиче, е било хорото. Затова тя винаги като се хване, дига малко носленцето и започва да танцува с така достоинство, с колкото се може по-красива да изглежда. Когато момичето не е омъжено, са по-дребни. Когато е омъжено, се слагат по-големите. Значи всичко е с символика тук. Възрастните не слага вече павки. Там обикновено и облаклото обикновено, и престилката обикновено, и жената обикновено. Всичко обикновено. Тя вече е омъжена, така че няма за къде да се гласи повече. Имало ли го е този обичай да се съберат, да танцуват или да празнуват заедно? Сетне вече я като родих първото дете, Драгища, долна Драгища, там че идеме да поеме на акушерката. Поели сме, даровали аз сме кръпа, сапуни сме, дали всичко. И оттам че идеме в горна Драгища, там че играме, там че се веселиме, там че има нещо. И дойде един Машо там, той не е роднина, той си смеял да дойде кod мене, той е пръв братовчет на мъжа ми. И аз съм заденала детето. Съдилка. Знаете ли, ще е трябва съдилка? Заденала го съм и той ми го взе. Той ми го взе и го задена той. Той го задена и се фана на връл на орото. Да води орото, заденала го е. И там имам една тета, тя вика, невесто, мой да се сепнеш, защото ти взея детето. И аз се шубеледи с това. Я не знам защо ми го са взели. Седне като дойде то Копре мое името. Като дойде, че му дадеш стотинчи нещо, колкото имаш нещо, не че дей в много, за да ти даде детето да си го заденеш пъти. И така беше.
малко, като почне едно тежко, едно бавно, да си проличи, че той е водач. Да си вее там кръпчето. Децата Отстрани отине, това ставаше между жените, между бабите, че избръкаме, снекът на умеме да играме. Ние сме били малечки, майчите, бабите са играли, ние па задни си сме фатали момече. Да се учим. Да се учиме да играме. Не мислиш, че трябва да има субтитри? На този интересен български диалект да сложим субтитри. Нали идеята ни е да проникнем колкото може по-навътре, да стигнем до самите корени. Съгласен ли си? Добре, съгласен съм. Супер.
Сега. На концерта то ще ми стане. Обуваш го, виждаш го как ще стои. Ясно? Да, сега не всеки ни чорапи лажи. Кой няма лъжи? Още един чифт. Много внимателно всичко се прибира, ризите се отделят от костюмите, за да може да ги пускаме утре да се перат. Слагайте нещо удобно и се събираме тук да загреем краката. Айде! Сега, слушайте ме, моля всички! Момичета и момчета! Сега искам да направим доброжанския танц. Тук обаче искам да влезете от задните кулиси, защото тук ще направим пълно затъмнение на сцената и по най-тихия начин, без тичане, се изнасяте настрани, ясно? Махнете се, свършил е танца, само 4 минути отпред. Да ви видя как влиза. Тук пускаме. Тук всичко върви.